сега, айде, така съм ти събрал, че поискам ли. Ще гадая точно, дето най-боли. Не съм по виртовете, ами мога знай. Не съм по цирковете, пътнически влак пътува за гора. Хано! Тук ще изцелява, Бошко. И още 20, 80. Борко, давай, дай новото. Пауза. Дай. Игра специално за Айхана, специално за Зетя и всички негови фенове. Яша Романе. И тази песен е за вас. Голяма мъка е за мен. Ходим по света и си търсим любовта. И си търсим любовта. Къде оти сега? Сине не плачи, далеч сама са те. Моля те прости за тези тежки дни. Всичко ще ти разкажа, като пораснеш, сам ще ме разбереш. Не плачи, всичко ще ти разкажа, като пораснеш, сам ще ме разбереш. Яша е Бошкос, Яша ме пралес, Яша е Бошкос, леле ме пралес, Яша е Бошкос, Яша ме пралес, Яша е Бошкos, lele me prales que amai no vale, amai. E Boscos que me prales que me caguia baba. Şibelmisi, tıkamisi şibel, şibelmisi, tıkamisi şibel, şibelmisi, tıkamisi şibel, şibelmisi, tıkamisi şibel. Yaşa, e Boscos que yaşa. Благодарим, Бошко. Продължаваш ли? Да. Още 20 100 лева станаха от Бошко. Искам песента на диджей Сали. Айде. Така, желанието на Бошко, песента на диджей Сали. За всички приятели. Айде, дай. Yes, sir.
Yes, yes. Човек много богат. Един човек много богат, той е тарика. Щастлив е той с пари, с приятели. Един човек много богат, той е тарика. Щастлив е той с пари, с приятели. Бошко го наричат, всички го обичат. Хубава жена си има, има ниско момче, всички го наричат. Бошко го наричат. Хубава жена си има, има ниско момче. И така продължаваме да разпочваме съответни принцеси на кастинга. Веса! Един човек, чисто. Сега, поздравлявам моя зет Бошко с Севенешкия кичек. Нека да е за последно и да продължаваме нататък. Да слушай тази песен. Един човек, много богат, той е тарика. Щастлив е той с пари, с приятели. Бошко го нарича, всички го обичат. Хубава жена си има. Благодарим на оркестъра, благодарим на Бошко. Браво, приятели, живи и здрави да сте, момчета. Калайджийския. Да съм мъжки ги чек специално за Бошко. За Бошко. Бошко, знаеш как ми се играе и на мен, ама няма начин. Не мога да играя в момента. Живи и здрави да сте, Бошко. 10 подарява и едно отдяло. Кой подарява? Мирем, братовчетката. За диско танцора специално. Ани Борко. Тръгва към своя път, да е жива и здрава и най-щастлива да обича в света. Щото да има, ще го даряваме.
даряваш и ти, защото наистина булката трябва да се тръгва. Аскета не е минава, човек, чакай, какво бързат ме? Тамам де, тамам, има още двама-трима, минава даряване. Я ще взема смахава, човек, аз имам да момчета, човек. Не бързаме. Тамам, тамам. Така, има хора, които да... Давай следващите. Алико, подарява 20 лева. Симан Девлай Чеори. Симан Девлай Чеори. Лаки ме камера. Лаки ме камера. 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 Симан Девлай Чеори. Извинявам се много на даряващите, нека да бързи да мине по-бързо даряването, защото наистина няма време. И така, от семейство Аликови продължават 20, 40, 60, 80, 100 лева подарява бавурката. Така получаваш чифт маратонки, приятелю. За Пилито и за Ангел продължаваме кючека коня. Благодарим, приятелю. Жив и здрав да си. Има ли още даряване? Има. Ангел Дявола подарява 10 лева. Аз ме, брат. От семейство Аликови. Специално му дадъски от коски. Даде. Ама до края. Даде. До края. Даде, до края. За мен ще имам. Продължава. Кой е следващия за даряване? Айде моята жена да заповяда. Давай тук. Братовчетката на Дюса и Бията. Моята
съпруга. Съпругата на диджей Сали подарява сумата от 50 лева. Диджей Сали получава чиф маратонки и една блузка за моята съпруга. И ни играем, даваме път на предимство на другите. Диджей Сали ще се възползваме лекото отказване и ще направим много хубаво хора с всички наши хора. И с... Моята хора най-накрая ще бъде. така, точно. Ела тук. Айде, камерата. Комшийката на Ехана майката подарява 40 лева. Получава една блузка